Ние, идвайки от София, беше много интересно това излизане, отдалечаване, Този шумотевица, врящ хотел. врящ хотел, да. И тук, нали, може да направим една интересна препратка към всъщност наименованието монах, което от гръцки Монос. означава Сам. уединен човек. Разбира се, това не е самоцел, още веднъж, на монаха, а той е може би инструмент за нещо друго, което той търси. Монашеството е едно такова състояние между земята и небето, духовен смисъл на небето имам предвид. Как при Св. Иван Лестичник, примерно, описва лествицата като стълбица на добродетелите. Всъщност, всяка една добродетел, която я живееме, е отхвърляне на обратната повредата, греха в тази посока. Да речем, преяждане, примерно. Този, който отива, за какво си дошъл, брате? Желая постническо житие, владико свети. Това пита, когато постригват монаха. И отивайки на постническото житие, по-умерено хранене, по-обикновена храна, въздържание, всъщност е едно митарство преминато на преяждането, на чревоугодието, на вкусните, изисканите храни. Това е едно състояние именно между небето и земята. Минаване на митарства, стълбица на добродетели. Каквото живях, видях хубав е живота, но аз искам друг живот. Защо стана духовник? Мои приятели са ме питали, които знаят моето битие. Аз съм се кръстил много късно, на 22 години бях. И когато ме видяха духовник, не можаха да повярват. Явно по физиономия още си приличам на онзи предишния човек, но когато ме видяха духовник, сякаш се блъснаха в стена. Не можаха да го понесат. Защо? Как се случи? Откъде на къде ти стана духовник? И аз, за да могат да ме разберат мои приятели, викам от алчност. Те не могат да... Нали, всеки си мисли, алчността е заключена в някакво придобиване на пари, на сребролюбие. Не, алчността ми е в съвсем друга посока. Аз земни блага можех да имам. Имах не малко. Не ми вършат работа. Аз искам други блага. Небесни. Такъв тип алчност се изповядва. Искам небесни блага. И то даже това беше първичното, което можех да споделя с приятелите си, защото мога да изрека нещо, което биха ме разбрали. Иначе, каква е причината? Христос. Ама дали ще ме разберат? Как се породи у вас този глад, ако мога да задам този въпрос? Гладувал съм дълго време. Света Варвара, ако си спомните, тя гледала през прозореца прекрасната природа. Баща я заключва. И виждайки природата, си дава сметка, че тази красота случайно няма как да се случи. Явно има творец и творец и изкусен ваятел. Страстта е грях. Грехът по-скоро има такъв инцидентен вариант на описване. Преядох, да речем. Той се повтаря обаче този грях всеки ден. Аз свиквам с него лека по лека. И той се превръща в страст, в нещото, което е постоянно.
и не мога да се оттърва от него. Докато грехът като инцидент някакси едно преяждане или случвало се няколко пъти, докато всеки ден преяждам, вече е страст. И с всяка една страст по същия начин и със всеки един грях. Страстта по-скоро е някакво такова съчетание на човека с нещо не по Бога, било дело, било помисъл или слово. И това съчетание обаче превръща човека в ново творение, повредено. Чистотата на съвършения човек, сътворен като добър, е променена вече и той не е толкова добър човек. Има някакви лични проблеми, може и да не са лични, всъщност може да са обществени. Но страстта е срастване с греха. Като туми. Не живееме, а умираме. Когато си дадеш сметка, че ние отиваме към смъртта, да наследиме вечният живот, тогава по друг начин възприемаш света. Хората, които не умират, се борят да живеят тук, в този свят. И... Дори в нашото безумие сме достигнали до това желание да се борим с смъртта. Нали? Да живеем още повече време тук, на земята. А ние всъщност тук сме да умрем правилно, достойно като покаяли се грешници. Нямаме. Това беше ужасът. На невярващия човек нямаме. Страшна катастрофа, тя е необяснима, тя няма развръзка. Нямаме край. Човечеството си съществува след мене, а мене ме няма. То даже ние няма как да го изречем. Мене няма. Няма как да го изречеме просто. Приключва се. Тогава единственият вариант да бъде победена смъртта, да почва да ми се изяснява в един момент, че Христос е победителят на смъртта. И оттам насетне искам при Христос. Това се случи при Господа, където е нашия дом. Каква благодат излъчва праведника, когато покаял се в този свят, каквото сторил, потърсил от Бога милостивил е Господ, получил от Бога опрощение. Каква благодат е, когато той, макар че като сянка в този свят, едва ли нищо не зависи от това, наистина сякаш го няма, но толкова вече прегърнал в душата си, прегърнал вечният живот, Бога, светиите, ангелите, че той почти не е от този свят. И това е най-голямото богатство. Апостол Павел, бедни сме, мнозина обогатяваме. Уж сме слаби, пък сме силни. Уж ходим едва ли не разпокъсани, голи, а колко народ обличаме в Христа. Тогава как разбрахте, че именно Христос е истина? Там трябваше лутане. Аз не си позволих да направя избор без избор.
Тоест, вярващ човек съм, християнин, защото съм роден в православна България. И порових какво ли не, къде ли не. Какви ли не мистични дивоти ми минаха през очите, докато разбера, че единствено истината е съхранена в православната църква. И тогава избрах да стана православен. Да избера православието и да се кръстя. Но проверих всичко. Абсолютно всичко. И нещо, което много ме впечатли. Навсякъде, където дявола се е постарал да издокара лъжата като истина, винаги някъде прозира лъжата. Само трябва да се чете или наблюдава, или слуша с много внимание. Как сте подходили вие в това си лутане? Има ли изобщо някакъв подход? И доста четене. И подходен... Това лутане е като да влезеш вътре в себе си, в тази мрачна бездна, необятна. Казваме яд. В собствения си дух. Да надникнеш, да видиш тази празнота. И сякаш има ехо. Като кажеш нещо и то кънти безброй пъти в стените на тази празнота. И да търсиш да напоиш, да се нахраниш. А какво не успяхте да откриете в другите, нали? Други изповедания. В другите? Лъжа? Лъжа. Употреба на човеците като донори сякаш. Много самонадеяност, много желание на духовните водачи да бъдат водачи, да са велики. Личат си, там си личат човешките страсти. Значи всяко едно вероизповедание, култ, каквото и да е, някак си бута в човешките слабости най-много да има от това вярване. Всички почват да си съчиняват. Личи си съчинението на човек. Много пъти, примерно, когато пък съм чел нещо, стигам до някаква такава издънка, където се казва човешки елемент. И направо затварям и ги хвърлям. Не ми е интересно. Знам, че е от човеци писано. Много нещо проверих това. Но единствено в вековната история на вярващите в Христа си пролича истината. И истината ще ви направи свободни в делата на всичките тези, за които съм чел, и показаха истината. Монаха в молитвата си знае беднотата на човешката душа. Знае, при нас идват безброй човеци, които носят със себе си своите проблеми, страсти, грижи. Знаеме тази разпарчетосаност на човек като личност. Монаха, като се моли за тях, не се моли, защото трябва или защото са дошли да му поръчат, а състрадава. Знаеме за тази разпокъсаност и ни боли. Айде пак Свети Йоан Лесичник да спомена какво е молитвата настойчиво
и дело на ангелите. Молитвата настойчиво скланяща Бога за милост към целия свят. Тази молитва, която не е защото трябва, защото са ми поръчали или нещо. Не, аз знам човека колко е зле, колко е разпокъсан, колко се лута по този свят, как търчи да гони вятъра, трябваше да кажа дявола, защото си мисли, че в това тичане след земните блага, след вятъра, ще получи нещо хубаво. Не, ще получи дявола. Нищо друго. Тичаме след дявола. И като знаеме това тичане, това търчане безумно по този свят, сред земните блага и след тях, и в тях, и да ги добиеме, да ги придобиеме, знаеме колко човек е усъкатен, колко е немощен, колко на човек не прилича. И монаха в своята молитва, състрадавайки на тях, е ценността му. Ние не бягаме от човеците, ние бягаме от страстите. А за човеците молитва настойчиво скланяща Бога за милост към целия свят. Свети Боже, свети и крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, и сега и винаги и във вечни векове. Амин. Пресвета Троице, помилуй ни, Господи, очи си греховете ни. Моли го, прости беззаконията ни, свети, посвети и изцели немощни ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, и сега и винаги и във вечни векове. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се Ходенето по Бога започва с първото стъпало на стълбицата на Свети Иван Лесничник. Да се отделиме от този свят. Това е стълбица. Първото стъпало някакси вече стъпваш не на земята, на стълбицата си. А дали бихме могли само да ви попитаме за тази стълбица? Да. Две думи. Стълбица от добродетели. Като най-високо е любовта, разбира се. И там множество други. Борбата с всичките страсти. С многословието, с мързела, с прекомерната храна, прекомерната грижа за тялото. Всичките тези добродетели са описани като отделни стъпалца. Но първото стъпалце е да направиш крачка и да се качиш на нея. Да се отделиш от този свят. Тук има много... Това е постановка. Наистина. Решение да излезеш от този свят. Ние решението го приемаме, като отидеш в манастир, примерно. То излизането от този свят е желание за умиране. Желание да наследиме вечен живот. И това излизане има много и символика, и образност в поведението. Излизаш от този свят. И отиваме да живеем в манастир. Тоест да умрем в манастир. Грижите си остават пак безброй, но са вече доста в по-друга посока. Не за уреждането на земното ни битие толкова, колкото за уреждането на небесното ни. И това, което предлага манастира, е точно тази формула на отричане. Затова, например, пък дразни човек, окото на човека не понася, когато види монах пък обвързан с всичко земно. С всичко хубаво, красиво, луксозно, модерно, скъпо, каквото ни мине през ум. Защо дразни? Защото този уж е умрял, а пък си живее в този свят. Айде пак ще кажа Свети Иван Лесничник. За смъртта говори, пък живее като да е безсмъртен. Точно. Това е ред на мисли. От какво се нуждае един монах? От смърт. Монаха какво му трябва на него? Стълбицата, минаването на тези митарства, възкачването към Господ. И казваме го цялото на куп смърт, възкресение за вечен живот. Иначе това борба с страстите, лишения, трудове,
те не са самоцел. Аз затова не ги споменавам като отделни стъпала, да кажем, или в дните на монаха какво се случва. Богослужение, лична молитва. Труд, за да се храним от труда на ръцете си, да не тунеядство, готованство. И там насетне това е някакво такова временно. Ето какво примерно можем да кажем, какво дава манастира още. Ето това дава. Това временно битие, колкото да не сме виновни за смъртта си. Да не сме се оставили без храна, без облекло или нещо подобно. Това е живота на монаха. Ние търсиме общение с Бога. Тук, колкото можем. Молитва, пост, дения, който има силите. И да избутаме още един ден. А това откъсване от света означава ли задължително самота? Не. Ние можем да ходим по този свят като привидения. Сякаш. Хем крачим по него. Вършиме дела светски. Имаме много задължения по този свят. И въпреки всичко да си като на гости. Всъщност тук сме на изгнание. Нашия дом не е тук, в този свят. Ние сме изгнанници тук. И монахът, като проповед, неговото присъствие в този свят, излъчва изповедта му на ценностната ни система, на морала ни, на възгледите ни, е в тая посока. Ние тук сме временно, за малко, на изгнанничество. Да ни стане мъчно за истинския ни дом. Царството небесно. Какво послание имате за съвременния човек? Отвикнали сме да даряваме любовта си. Човек не може да живее без любов. Тук е бедата, че сме пресътворили в себелюбие. Вместо да даряваме на другите, си я пазиме в консерва за себе си и ставаме врагове с близките си.